Сега за студентите. Преписването по време на изпит е често явление. Ползването на пищови от своя страна датира от 8 век, показва справка в историята. Днес, след празника, наш екип провери кои са най-използваните начини да препишеш по време на изпит. Умният студент учи, а по-умният преписва. Тази максима е водеща за почти половината студенти у нас, сочи онлайн проучване на популярен студентски сайт. Въпреки това на улицата всички са категорични. Аз си научавам всичко. Не съм по тази част, не ме интересуват тия неща. Никой не преписва, но пък всички знаят в подробности как се прави пищов. Много разнообразни, повярвайте ми. От пищови по ногтите, за окончания по латински, до такива хармоники, които са на глад. Даже съм чул, че има много hands-free, което се слага навътре в ухото и много малко трябва да се извади с магнит. От тия малките деца с цвят на кожата си ги слагат вътре и въобще няма как да ги хванат. Самия пищов се слага вътре в пълнителя. След това пишеш с него, нали? В смисъл, аз не съм го правила, но от колежка и съм виждала как така преписват. Преписването е стар занаят. Първообраз на пищола е патентован още през 8 век от Карл Велики. Неграмотният крал на франките винаги носил в джоба си листче със своето име и подпис. 13 века по-късно технологиите позволяват почти всичко. Последният писък на технологиите в сферата на преписването е така наречения невидим пищов. Какво представлява той? Това всъщност е една писалка с невидимо мастило, което се вижда единствено когато бъде осветено с другата писалка, която се ползва по време на изпит с ултравиолетова светлина. Така виждаме какво сме написали и ползваме нашия пищов. Някои преподаватели отдавна са претръпнали пред студентската изобретателност. Повечето сядат, отварят си вестника, гледат си, четат си новините и остават да си правят всеки каквото си иска. Така че, за съжаление в България така.